Привет, казвам се Борислав Калинов и съм работник и съдружник вече в фирма SOS Locksmith от самото и начало. Училище за ключари няма, както знаете, и съм се учил от един от най-добрите в нашата фирма и изобщо в бранша, Илян Царибродски. Той ми беше в началото приятел, вече съдружник и смея да кажа, че около 10-12 години работим перфектно. Той ме е научил на много неща, свързани с ключарската дейност, с битовото, с монтажите. Ходил съм доста по адреси и смея да кажа, че с годините се надграждаме, но нашата област е необятна и гледаме да се развиваме постоянно в нещата. SOS Locksmith – елитна ключарска дивизия.